Здравей, представи си с няколко думи как се казваш и с какво се занимаваш. Здрасти, казвам се Петър Бакалов и съм теоретичен физик. В момента правя докторантура в един университет в Белгия. И едно от нещата, с които се занимавам, освен физиката, е Википедия. Казвам се Жустин Томс, занимавам се с онлайн маркетинг и преподавам това в Нов български университет. Здравейте, казвам се Спасимир. Занимавам се с география и история и също така и с Википедия. Аз съм Спири, но всъщност родителите ми продължават да напомнят като Вася. И да, допринасям в българската Википедия, но от време на време ходя и на работа в БАН. Защо се занимаваш с Википедия? Защото мисля, че е добре в България да имаме достъп до подобни източници на информация, на качествена информация и вярна информация, за да взимаме добри решения, основани на факти, а не на някакви несигурни информации. Всяка в България има много митове и често хората вярват в заблуди и не мислят рационално. Википедия помага тези проблеми, как да кажем, тази тенденция да се намали. Занимавам се с Википедия, защото вярвам в споделеното знание, защото вярвам в това, че знанието не принадлежи на никой по-отделно, а на всички нас, и защото вярвам, че хората могат да живеят по-добре, ако знаят повече. Защото е важно да има свободна информация и да бъде достъпна за всеки. Защото това ми помага да си вкарам малко ред в живота и също така мисля, че допринасям наистина за това българското веб пространство, въобще хората наоколо да са по-грамотни, по-образовани, по-любопитни, по-знаещи. Няколко думи за Википедия 15. Всъщност, и аз трябва да науча повече за Википедия 15. Дано да има Википедия 30, звучи добре. Википедия 15, това са 15 години на споделено колективно знание. Това е началото на един нов етап на човечеството и това е само първата стъпка към едно съвсем различно битие на всички нас, за което съм благодарна. Повече нови хора, които да го принасят, и още поне 10 пъти по толкова. Википедия 15 годишната от Википедия. И за нас това е страхотен повод да разкажем повече за Википедия, за нейните ценности, да се опитаме, може би наистина най-важното, да се опитаме да привлечем повече хора, които да допринасят за Википедия, защото имаме нужда. Не само ние. Ние сме всички. Всички имат нужда да допринасят повече за Википедия, да направят Википедия едно по-пълно откъм знание, по-актуално, по-достоверно място, достъп за информация, защото така иначе всички четем.